Дай две. Аре две. Малко загрем и... Изглежда трайхарди, бе. Изглежда само. Хубаво, малко загрем и почваме да цъкаме релоуд. Да ги пръскаме. Така. Добре. Чакай, за какво винаги така ми става? Нали, на мене. Мисля, че знам. Твой... Някой като почнеш да едитваш, да строиш и не ти се слага нищо. И изведнъж ще се е сложи. Чакай да се хилна, бе. Март мога хитна. Шу! Дет. Чай сега си го оправя това. Стой. Мръдни тази стена за малко. Брат. Шу! Окей, оправих се. 200? 200! Бой. 33. Бокс. Нок. О, мале, то има 200 пъмпна. Качи се. На едно ти е, браво. Охо. 161 на едно. Нок. Тук съм. Едитни. На едно. Добре, браво. Минус 151. Но преди няма да. Нок. Колко рунда ще изиграем? Аре, бе, не мога едитна. Къде влизаш, бе? Аре. Дет. Тук сам. Едитвай. Оп. Не мога хитна. Брат. Няниш. Аре, бе. 33. На едно ти е, браво. 200. Абе, те нямат почти... 200. Мале... Направихме ги на нищо. Големи трайхардери са отдолу. Не хитнах. 200. Ноки ли? Браво, е. Веста. 200. Идвайте пак, бе, пичаги. Браво. Но ма кефи на скина като някакъв терминатор, как очите му светят в червенко, все едно излизат кръв от тях. Жада за кръв, чица. Две. Чай това го мърдем, ето така. Добре, супер. Пак ли те искат да ги 200 пъмпвам, бе? Брат, пак ми става така, баси. Едитвай. Едитни.
Дете. Мале. Майко, 128 е на единия. На хирото е минус 128. Браво. Но. 117. Боксни го. Сега чупи това и му сложи рампичка отдолу. На колко ще е? Браво. Брат. Оп, минус 183. Нок. Мале, трябваше го пикекснем. О, не. 2 в 1, жени. Боксът? Къде си? Хопа. Двеста. Тук съм. Мале, ако знаеш какъв кил тук направих. Че аз сега стана, брат, докато нагря, докато се разгряват пръстите. Мале, днеш ми глична. Какво спамиш, бе? Какво спамиш и ти, бе? Айде, спами. Аре, бе, пич. 200. Браво. Мале! То има 200 помпна. Дай. Браво, е. Те нямат един спечелен рунд. Не трябва да ги оставим да имат. 71. Отдолу. Фак. Покажи се, бе. Аре, бе. Какво спамите, бе, пич? What? Еми, провалихме си целта. Ай, стига спамете, бе. Ела, бе. Боксът? Едит? Майко. Майко. Тук ме направиха на... Искаш ли да ги оставим да имат един рунд? О, брат, ето сега. Оп. Нок. Браво, е. Дай пак. Елате. Дай да направим още такива 3 рунда с тея. Не, отивай 2. Не, бе, брат. Алекс, от кой отбор искаш да си? Чакай. 10. Не. Брат, баси, купаците сте. Вие се трасте в един отбор, къде идват при нас? Абе, махни се, бе.
Къде е твоето приятелче, бе? Какво му спамиже? Брат, не сме в един отбор. Брат, Как? къде си, бе? Знаре, бе, тър парти. That's not cool. Dead? Браво, е. Нема 200 помпа и моля те. То наше мома лева. Абе, това е нашо, е. 125. Браво. Брат, то твой е някакъв инвалид. 200. 200. 200. 200, брат. Кук? Какво стана, бе, брат? Алекс, ай сега да почваме след този рунд да играем на Revolt. Ако си загрял. Какво стана? Добре, защо така ми става, бе, брат? Терминатор е, успокой се. В бокса. Фантастико. Ти колко точки си, бе? Долу ляво ти пише. Къде ти е кръвта отгоре? Брат, че толкова време не съм играл, че не знам рap. Виж, това е... аз съм Силвър нещо си. Езуе. Дай пак. Това път си от моя. Ръшка и 2, чули? 2. Едно. Yes.
Така, оправили се. О, Майко. Какво ста тука? горе и двама. Един и нов. Къде е другия, бе? Ой, Какво правиш долу, бе? Колега, къде изчезна, бе, пич? 113. Горе. И пак е долу. Ноки-токи. Ритни. Стига спамми, бе, брат! Пара 161. Майко. О, не. GG. Алекс. Беше АФК. 51. Единият е бокс. Абе, какво търпартвате, бе? Майко. Какво стана, бе? Какво с... Абе. Много яки обувчици имаш. Едитни. Давай. Стига спами! Брат. Аз го цъкам то. Ето ма, брат. Какво стана, бе? Та игра нещо не е окей. Давай. Няма, брат, стягам се. Искаш да излезнеш, нали, бе? Искаш да излезнеш ли, бе? Абе. Айде. Брат, Нок. Ай го пикекснем. Дай на едно тя. Пикекс. Аре, пенсио. Пенсио. Пенсионер. 2 в 1. Оп. 37. Оп. В грубето. Оп. 128. Пикекс. Не. Едитни. Мале. Пенсионирай са. Какво стана? Тук само е.
Айде. Идвай, лоби. Загряхме, сега почваме револт. Ранките ли? Чакай, ще да разпълна. Ранкет. Окей. Ти какво си? Аз съм платинум. Как съм силвър? Беше лавка бях платинум. Буквално видях как беше. Какво? Как съм спаднал? Няма нищо. Брат, буквално бях платинум. Аз съм мой ранкет. Кой ти звъни, бе? Не. Брат, има отблъкан с отела. След малко че да го пръска. Теди Иванов ми праща покана да го приемвам ли да идва с нас децка или само двамката? А? Не знам. Ти искаш ли го? Аз даже не го познавам. Аз да го познавам. Не приемаме на непознати. Така ме учила мама. Мамут. Ако има мамут, сали да ми го пратиш по еконт? Тенкс. Ще да бъде за достав. Паднахме на най-мизерния мап. То мап много го мраза. Не знам защо. Много е... Камените... То чест е бъгнал. Левитира във въздуха. Какво е станало с играта, бе? Да, доста вече левитират във въздух. Брат, буквално не ми излизат няколко неща. Какво става? Не ми излизат тея. Буквално не мога да мина. И на теб ли ти стана така? Чакай. Ти левитираш ли? Тя че има човек. Оп. Ног. Ой, ай стига така да ми става само едно се да разма. Пищагата е тука. Дед. Брат, са някакви ботки. Охо. Дай ръщам там, че става файт. Оп, 264 май. Идвам. Пътувам със самолет. Отгоре. Брат, буквално го мислих, че го бях бокснал.
Какво става, брат? Тая игра, за какво толкова лаги? Идват още. Не му излезна. 30 ног. 8 го то, гледай. Майко. Другия бяга. 27. 20 ног. Браво. Брат, за какво ни дава такива ботки, бе? Искаме ранкет. Това да се вдигна ранка. Давай там, че има народ. Да убиваме NPC-тата. Стои едно. Гледаш сега. За мен не се получи това, което исках. Какво става, бе? Убих зомби. Никой няма импустил. Лама. Ако има Граб... граб... Може ли? За мен. А? За мен. Жив и здрав, прав и корав. Ето тук виж колко хилове съм ти оставил за тебе. И импулски купих ти го направо. Бой! Кой стрелява? Да стреля, брат. Изкъртвам. 33, айде. Брат, той е асалт, аз целият той се качва на 30 метра върху него, брат. Да, знам. Аз затова винаги играя с такъв. Охо, аз играя винаги с хамър. Той е много добър. Аз вече смених тази помпата, брат. Аз целият той се качва на 30 метра отгоре, аз съм пич. без тази помпа. Браво, бе, Филипс. О, колите вече могат ли да се карат? На релоуд не. При мен е хора. Идвам. Пътувам път пеша. Не дей бягай, мислех, че сме приятели. Това ако стане. Ето го е. Убих ботка, която беше АФК и се кефа. Нок. Още един танк. Не е грешно оръжие. Нок. Брат, Още един. казах, че има мамут. Нок. Нок. Още един. Още един. Ела при мен. Тук има много. Фъй, лилавска. Нок. Брат, някъде ма спамат и не могат да ме оцелят. Минус 91. Нок. Мале, Човек. но обичам да крада килове. Респект. Как мислех, бе, брат? Това беше елементарно. Нок. Ама има още от някъде. Брат, отбрил. Нок. Още един. Фъй! Бързо ела, имам най-хубавия лут на земята, брат. Добър ли? Не. Нима тия там не са толкова слаби. Брат, ни убихме цяло NPC лоби, пич. Да, тук някакъв е попнаш на заново. О, не е толкова зле. Май мана крипто оръжие. Брат, помислих рифта за човек. Майко 125. Брат, това даже не е на човека. Нок.
Искам си от емах лилава помпичка, лилаво SMG, лилаво нещо, гигантски хил, импулс или Тия хора, където убиха, са при мен. идва. Оп, приятелчето му е дед. Идва! О! Аре, взимай си лута. Стой! Моля, искам да се взема нещата, моля. Взимай си ги, бе. Толкова постреля. Брат, какво беше това NPC лоби, бе, брат? Ние релот, ранкит ли искаме или? Ай, поне видим колко си вдигнал. Аз се изкачи. Станах Силвър 2. И аз съм Силвър 2. Брат. Тая игра беше много хубава. Сам където имаше NPC-та, ама няма нищо. То за загрявка. Мале колко гуми ми даде. И на мен. Ако направиш Виктори, не трябва ли ти да е някакъв глайдер или нещо такова? Брат, имам глайдери, даже не знам, че съществуват. Имам някакви глайдери, където едва знам, че съществуват. Ето глайдер беше на релоуд, сигурен бях. Сигурен съм. Да взема ли скейтборд? Вземам го. Брат, аз ще взема гигантска краставица. Що? Като глайдер. Откъде, бе? От този скин на краставица. Брат, да изкупа ли танца на Eminem? Не. Що е? Eminem е любимия. Не знам, ако искаш. Брат, аз буквално не си купувам танцове, не знам що. Chicken wing. О, май гумичка. Бомбандиро, крокодиро. Брат, това бомбандиро, крокодиро те брейн ролите баста потията. Не знам, брат, какво. Някакво бомбандиро, крокодили и всички вау. Все едно се кефат. Сива помпа бие 150 в главата. Пак ли този билмап? Да, тук, защото има хубав лут. Chicken lick, chicken jockey. Ля. Паднах на асаут. Паднах на нищо. Честно. Брат, бия с някаква ботка. Снайпер. И ще ли бия с снайпера, да. Охо, имам Legendary Chest. Излез от тъпата къщата на спамъра. Брат, имам RPG. Ела при мене, бе. Отвънка има човек. Вече няма. О, но, P. Diddy. Човек. Чай се хилнем, бе.
Да, бия му по 8 кръв. Е, случай. Той. Ела ми, бе! Къде си? Качи се нагоре. По-скоро е... Къде се върти то, бе? Ето, при мене. Той има помпа, аз не чест. Ще го снайфам, брат. Нямам кой друго. Ето, аз го виждам. Пътува във водата, ще го снайпвам. Ела, има лънчпак за теб, има човек. Ела да се умитаме от тук, че... При теб има човек. Къде? Добър е, махай се оттам, бягай. О, Наточи ли та? стреля. И аз къснах на друг човек. Бас тъпто дърво, брат. Къде е този човек, бе? Там чупи дърво. Имаш импулс. Хора, при мене, хора. Виждам, ще ги снайпа. Не успя. Той не му е мал цели, бе. Лейзърнат. Идва. О, добре, намерих си моето точно оръжие. Оф, и те приятелчетата му, брат, сега ще дойдат всички. Отдолу. На малко. Гроб. Брат, никой ли няма помпа? Той има помпа. Абе, брат. Глей сега. Брат, искам да махна то тактикъл. Бах ти гнусната помпа с един патрон. Мале, сега почват. Сега почваме. Някакъв лети. Ай, го убим във въздух. Брат, викам да мана то тактиката ми да същия. Зиплайн. Фак. Ела тук с хилнем. Ела. Опа. Патрони за мамут имаш ли? Да. Може ли? Ама. Идвам. Благодаря. Брат, трябва ми хубава помпа, не искам тази тактика, брат. Да ми бие 75 глава. От някъде стреля. Ето ги. Помпичката баце. Гледай са. Бум! Па е се нещо. Бум. Мале, щях го много скопна. Още един. Къде? Аз си поиграем. Охо, някой скай... Мале, убих някакъв във въздуха. Човек отзад. Ето! И то два. Единият е ног. Какво си ти, бе? Не, скоронка бях. Аз кацам в долната, си я взема така. Взема. О, не. Добре. Рапут. Тук съм. Его той, да?
Взе си оръжията. Това е ботката, убих му приятелчето. Браво бе, Браво. браво бе. Добре, аз изех коронката. Това сега се умитам. И аз така. Брат, чакайте ми влезна в това е. Какво стана, бе? Естествено. Хора. Бати гнусната зона, брат. Чакай, стой, идвам. Идвай, бързо. При мене. Тук съм. Не. Един е нок, тук е другия. Живей. Той е добър е. Какво квичиш, бе? Сто 20 нещо. Не! Че си издру, пак ти гнусно. Аз оцелявам. Той има легендари мамут пистол, брат. Ето що бият толкова. Изгубих си асалта, ама това не е. Върни са. Те там са уния, аз ги виждам. Охо, гледаш всякакъв снайп. Фак. Идват за нас. Те се файтват с други. Дай да отидем при тях, искаш ли? Минус 77. Дай, аз съм при тях от зиплайна. Ахо! И аз съм при тях. Не бе! Добре. Фак. Внимай. Той е дипва. Убит! Убих го! Елай, вземи коронката. Чакай. Къде си? Ела тука, бе, къде отиваш? Майко... Брат, аз седа, не мога да мана това. Качи се горе. Горе ти е лута. Той, че нямам с какво да се кача. Чакай, е сега. Ало? Маля следващата зона. Тук има импулски. Къде бе? Маркнах ти. И ето тук имаш лут. Давай. Нищо не можах да намеря, ама... Пратите. Оле, тия горе, какво правя, бе? Не знам. Трябва да ги спринта. Аз му набих на единия 73. Ела да ръшнем. Те избягаха, те са там.
Някак свети. О, 78. 78 мамут. Аз го довърших съвсем. Е там. Идват. Ето тук са. О, май се. Минус 136. Не, то там вътре. С минус 70. Те полетят с този джетпак, бе. Минус 77. Може. Да, минус 77. Фак, не го оцелих. Има някакъв. Нок. Да, видях. Аз го спавях с помп съвсем като братите и някакво пистоли за. Мали смут съм insane. Чай, че да не умра от зона. О, не. Цели го във въздуха, докато имаме време. Във въздуха, докато имаме време. Минус 22. Не ръшкай. Мале, това дърво, но... Излезна, бяга. 26, 25, 38. На малко. Не на малко, ама. Аре, стига, бе, какво мислам? Нок! 38. Нок! Yes! Айде, бе! Айде! Мачкай. От Silver 2. Silver 3. Аз съм... Silver 3.